Шона, здрасти. Ей, мукета от... Вано, ще развалиш магията. И пак си играта, аз с котка не го сме виждала така. Чакай, че да не... Джесо, толкова сте... Шо, толкова сте са остри ногтите? Аз редовно и викам, че съм... И днеска пак, ние с нощи пак като се приятели, вика Джеси ме посреща. Нагледява обстановката да захапи. Нещо ма... Вал ще яде шамар. Я пробвай пак да видим дали няма как да стане. Мислиш ли? Не си? Не си по-бърз. Не сме пробвали, не знам. Не дей. Все го да пробва, искам да И аз си мислех, че съм по-бърз, не съм.